Здравейте и добре дошли в Страх. Здрасти. Шоуто, което изправя косите по-добре от електричество или пък от всяка една преса. И от лака за коса. За първи път 6 жени ще се борят за наградата ни от 15 000 лева. За първи път в Страх има толкова много красота, сексапил и разбира се чар на едно място. 3 в 1. Днес ще се почувствате като рибки в аквариум, но няма да плувате. Днес ще бъдете като краставички в таратор, но няма да бъдете нарязани. Днес ще ви се искат да повръщате, но ще се наложи да гълтате. Днес всяка една от вас ще разбере какво е чувството да си абсолютно безпомощно. Шегувате се! Това не е реално! Много интересно! Просто не е истина. Всяка една от вас ще трябва да постави главата си в тази камера, която чудесно много прилича на средновековен уред за мъчение. За ваше щастие днес няма да ви обезглавяваме, напротив. Днес почти ще се отдавите. И то в пресно мляко. Готови ли сте да разберете каква е вашата задача? Да. Когато кажа старт, този аквариум ще започне да се пълни. Тогава започва да тече и вашето време. Вие ще трябва да се опитате да изпиете максимално количество от млякото преди то да ви залее. Колкото повече пиете, толкова повече време ще може да останете вътре. Когато вече не може да преглъщате, трябва да задържите дъха си. Защото целта е само една – да останете максимално дълго време в аквариума, който виждате. Когато вече не може да издържите на млякото или сметнете, че то ви е дошло прекалено много, трябва да пуснете знамецето, което ще се намира в ръката ви. Тогава времето за вашето участие спира да тече и агонията ви ще приключи. Двете от вас, които останат най-малко време вътре в нашия аквариум, или пък иначе казано млечен скафандър, ще се наложи да напуснат шоуто ни и ще се приберат обратно в къщи, където с мама и татко ще си допият мъкцето. Другите 4 ще продължат напред. Сигурно се питате и коя ще започне първа. Гледай мен. Добре. Чрез предварителен жребий избрахме човекът, който ще започне първи днешното изпитание. И в случаят това е Ирина. Не. Иринче, къде изчезна твоята усмивка? Тук си? Така ли? Добре. Кажи сега какво мислиш за млякото като цяло. Че ще ми дойде в повече. Така е. Обичаш ли мляко? Да, обаче не знам. А когато са 40 литра? 40 литра са тук, сериозно? Да, само за теб. 40 литра вкусно. Ще останат 5. Ще го изпия цялото. Това е добре. Успех и дай едно добро наистина хубаво време. Мерси. Ирина, готова ли си? Не знам. Добре, започваме тогава. 3, 2, 1, старт! Пийте мляко до гора. Пий колкото се може повече. На едри глътки, големи. Как е млекцето? Пи, давай. Давай. Леле. Ирина, става все по-напечено за теб. Млякото надига нивото си. Факчето го дръж в ръката си. Оп. Пий повече. Давай, гълтай, няма време. В момента, в който вече не може да преглъшиш, поеми дъх и задръж максимално много. Това е състезание за време, направи всичко възможно. Ако искаш да такова, пускай флага, момиче. Ужас. Продължавай да гълташ колкото можеш, Ирина. Гълтай колкото можеш. Ох, тя се скрил. Същото. Оле, страшно. Главата. Дръж главата. Оле. Когато решиш, пусни флагчето. Той втече. В момента е направо като Клеопатра. Край. Браво. Времето ти е точно 2 минути 35 секунди. Браво. No!
Ирина, как беше? Отвратително, Лене, браво, ужасно! Кое беше толкова ужасно? Това дори е полезно да се Ти знаеш хвърляш това мляко. мляко колко е тежко? Как да си поема въздух като мен? Вече корема ми направо ще се пръсне. Не лишиш на мляко. Сериозно ли? Това ми е от новия лосьон. Джули, готова ли си? Да, естествено. 3, 2, 1, начало! Давай, Джули! Видяхте ли победа? Само ясно. Алчна и жадна. Давай. Нивото се покачва, пий по-бързо. Имаш още не повече от 30 литра мляко. Добре се справиш. Давай. Хайде, давай, можеш. До тук минута и половина. То няма покачване повече. Знаеш колко ужасно, аз направо, като го гледам ми е още по-гадно. Сериозно пил. Давай, сега е момента да започнеш да гълташ много бързо. Покажи на твоите конкурентки, че си най-добрата. Какво не съска срещу нас, бе? Аз няма съскам, просто искам да изпием млякото. 2 минути и 20 секунди, много добре. Още малко и времето на Ирина ще отиде. Давай, Джули! Ето, тя се потопи, виждам само една гнусна прическа. Или поне то, което е останало от нея. Млякото се стича по нейния бански надолу. Всеки момент ще... Браво, момиче, бе! Браво, бе! Джули, браво! Айде, Джули, излез от нашата аквариум. Давай, клякай! Секси! Вау! Първо го видяхме уреда за инквизиция и аз си представих, че ще ни давят. Веднъж се залостих много велико в един асансьор, 3 часа седях и от тогава вече не изтърпявам да съм затворена. Само като видях преди мен Ирина, вътрешно за една секунда се паникьосах. Мислех изобщо да не гълтам от млякото, за да мога повече да си задържа дъха. Обаче това ще е много грешна стратегия. Не може да си издържи много под млякото, защото то непрекъснато ти блъска в ушите. Слушаш само как ти се налива още и още върху главата. Едно клок. Чуваш? Къде изчезна твоята усмивка? Ти изведнъж... Нека да видиш какво е. Да, благодаря. Къде изчезна твоята усмивка? Твоето време, Джули, е точно 2 минути 38 секунди. Това повече или по-малко? Повече с 3 секунди подобри времето, което го имахме до момента. Това на Ирина. Ще черпим ли мляко после? На млечен бар да идем. Тони, в какво се забърка Тони? Ами, имайки предвид, че бях 120 кг, сега съм 82. Това е 40 литра. Това с мляко ли го постигна? Ами не точно, но може да опитам. То аз не умея да плувам, никога не съм била под вода и нямам представа как ще справя. Мляко не обичам, така че... Изобщо за теб това е един огромен страх. Да опитам. Да много преодолееш. Успех! Хейви метал! Готова ли си? Надявам се. 3, 2, 1, начало! Още бяхте ли е ниско? Гълтай. Това мляко наистина е хеви. Това е нещо непривично. Много е тежко. Ужасно е. Много е тежко. Ужасно вкусно искаш да кажеш. Не, ужасно тежко. Ужасно тежко. Кажи ми ръка. Гълтай, диши през носа и гълтай през устата. От време на време да е така потича. Ако биеш времето от 2 минути и 38 секунди, със сигурност продължаваш към второто изпитание. Направи всичко възможно, Тони. До тук минута и половина. Тони, много добре до тук. Продължавай така. Браво. До тук точно 2 минути. Още 38 секунди и със сигурност продължаваш напред.
Не трябваше да това. Задръж дъха си колкото можеш, Тони. Дръж, Тони! Дръж. Край! Просто Тони, твоето време е точно 2 минути и 12 секунди. то мислим да ти се Което означава само едно. Джули, ти със сигурност продължаваш към второто изпитание. Това вече как ти е Аз как ще видим. Добре. Тони, какво се случи? Случи се, че за първи път Пиеш мляко през живота си. толкова мляко. За първи път издържах толкова някъде си под нещо си. И за мен е хеви метал.